Как ще докажем, че правим отливки само от оригинални парфюми? Все повече хора имат съмнение дали парфюмите ми отливки са оригинални. Това е нормално, затова сега ще ви покажем стъпка по стъпка как работим ние и вие ще решите сами. Работим само с висококачествени ароматни концентрати и ги селектираме от доказани доставчици. Пълним всички отливки ръчно в стерилизирана среда. Използваме специални стъклени флакони и всяка отливка се етикира с точния парфюм. Няма разреждане, няма имитации, няма трикове. Накрая слагаме всичко в торбичка и изпращаме към вас. Ние не правим компромиси. Ако не можем да осигурим един аромат от концентрат, ние просто не го продаваме. Ако някой от вас има съмнение, че парфюмът му е оригинален, веднага ще се получи парите обратно. Прозрачността е важна за нас. Затова всеки може да напише своето честно мнение на сайта ни. Ревютата са видими за всички. Защо го правим ли? Защото като нов бранд ние искаме да изградим у вас доверие, а не просто да продаваме. Искаме да изградим общност, която може да разчита на нас. Ако имате още въпроси, с радост ще отговорим и ще снимаме още задкулисни видеа. Знаете къде да ни откриете.